Здравейте, скъпи слушатели, и добре дошли в Който има уши да чуе, радиоподкастът, който ви носи най-важните новини и истории директно от Сакраменто, Калифорния. Днешната тема е истината зад обявата за работа. Защо компаниите вече не казват дали е 8 или 4 часов работен ден? Все повече големи компании публикуват обяви за работа, без да установят дали позицията е на 8 или на 4 часа. Какво стои зад това? Промяна в трудовия пазар, стратегия за гъвкавост или просто опит да се привлекат повече кандидати. Доскоро, когато отвориш LinkedIn, Indeed или Glassdoor, ясно пишеше пълен работен ден, половин работен ден, от вкъщи или хибриден, от вкъщи и на място. Но днес все по-често виждаме само тип заетост неопределена или гъвкаво работно време. Компаниите започват да използват по-размити термини. Project-based, hybrid role, contract to hire. Това звучи модерно, но крие несигурност. Кандидатът не знае дали ще има стабилни часове, осигуровки или възможност за развитие. Много експерти смятат, че това е начин компаниите да си запазят правото да решат по-късно, в зависимост от бюджета, нуждите и представянето на кандидата. Има няколко причини, поради които работодателите вече не посочват типа на заетост. Първото нещо е икономическа несигурност. След пандемията и инфлацията, много компании не знаят колко дълго ще могат да поддържат постоянни щатни позиции. Второто нещо е гъвкавост. Искат да имат възможност да наемат хората временно, сезонно или на проектен принцип, без да се обвързват. Третото нещо е избягване на данъци и осигуровки. Ако не уточнят статута, могат по-късно да го квалифицират като independent contractor, което означава, че служителят плаща своите данъци и няма бенефити. Четвъртото нещо е психологически ефект. Когато не знаят дали е на 4 или на 8 часа, повечето хора кандидатстват, мислейки, че това е стабилна позиция. Какво означава за работещите? Най-голямият риск е несигурността. Кандидатът не знае дали ще има здравна осигуровка, платен отпуск или 40 часа седмично. Има хора, които започват работа, мислейки се, че това е постоянна и след това се оказва, че е проект за 3 месеца. Това създава финансова нестабилност, а в някои случаи и проблеми с заеми, жилища или визов статут. Ако сте имигрант, например. Ето няколко практични съвета, ако видите неясна обява. Питайте директно, изпратете имейл или съобщение. Проверете в LinkedIn профилите на служителите. Ако други в компанията са контрактори, вероятно и вие да бъдете такива. Гледайте внимателно описанието. Термини като Flexible, Project-based, Remote Contractor или Temporary са предупредителни сигнали. Проверете дали предлагат бенефити. Ако няма споменати здравни осигуровки, отпуска или 401K, вероятно позицията не е пълен работен ден. Не се страхувайте да кажете не. Вашето време и труд струват пари. Ако позицията не дава сигурност, продължете да търсите. Големият въпрос е дали това е временна тенденция или новата нормалност. Експертите прогнозират, че до 2300 година над 40% от работните позиции ще бъдат гъвкави, без фиксирано работно време или място. Компаниите ще купуват време и умения, а няма задължително да наемат хора на постоянен щат. Това звучи модерно, но също така променя начина, по който мислим за сигурност, пенсия и баланс между работа и живот. Аз самата попаднах на такава компания. В обявата за работа не пишеше дали е на пълен работен ден или е почасова работа. Когато получих имейла с покана за интервю, реших да попитам. Отговорът беше, че работното време ще бъде в зависимост от техните нужди. Тоест, когато има нужда, ще работя на 8 часа. Когато нямат нужда, ще работя на 4 часа или изобщо няма да ми дадат смяна. А тогава остава въпроса на какъв договор ще ме назначат. В свят, в който обявите за работа стават все по-неясни, ние трябва да бъдем все по-информирани. Не се страхувайте да питате, да четете между редовете и най-вече да знаете правата си като работници. Споделете в коментарите, случвало ли ви се да започнете работа
без да знаете дали е на 8 или на 4 часа. Абонирайте се, защото следващия епизод ще бъде още по-интересен. Вие слушахте "Който има уши да чуе", подкастът за събитията, които движат света ни тук в Сакраменто, Калифорния. Благодаря ви за доверието и за това, че бяхте с мен. Ще ви очаквам отново и помнете, новините никога не спят. До скоро!